Здравейте, дами и господа! Това ще бъде моят трети епизод от моят менеджер Моци Снегасъл. В последният матч победих Уотфорд с 3-2 и сега ще имам матч срещу Ливърпул. Отново не мисля да правя смени. Ливърпул вече с Джон Тери в отбора си. И да видим. Сега Ливърпул има загуба и равен, ние имаме 2 победи, но важен ще бъде този матч, а и той е надежд. Но да видим. Солано към Скот Паркър, удар на Паркър блокиран, Дайер, Баба Яро, центриране, но много неточно, Джерард, Симън, чистотата с Брамбъл с глава, Шаби Алонсо, Хари Кюо, изчистване тук за момент, Иван, тук аут имаше, Диван, Дайер, Дъв, на страната пред Демиан Дъв. И това е чиста дуспа. Майкъл Оуън е 1-0. Майкъл Оуън 11-та минута по типичен начин. И 1-0 още в тази 11-та минута. Грешка в защитата на Ливърпул, която доведе до това. Сега Алонсо, Кио. Чисто Дайер. Ето го Джон Тери, Джерард. Там към Дирк Каутън той губи. Кар. Паркър греши. Сега Шаби Алонсо. Центрира. Удар на Луис Гарсия от воле, но той е неточен, не е доволен Дъв, но в този случай няма гол. Сега отново грешка в защитата на Ливърпул. Майкъл Оуън и Рейна успя да избие в ъгълов удар. Това ще бъде нова опасност. Центриране на Солано. Там Кюр чист. Мур сега. Към Кар. Спасение на Рейна и това ще бъде тъч. Сега Майкъл Оуън губи. Топката е изчистена. От охлад за момент. Сега Кюр. Шаби Алонсо. Центрира удар с глава тук на Луис Гарсия, но той отново е над вратата. Сега Майкъл Оуън. И тук е фаулиран Майкъл Оуън. Сам за Солано. Пас към Оуън. Къде е изчистена обаче? Гарсия. Каут. Пресечена е топката. Сега Джерард. Симън. Пенън. Гарсия. Джерард. Отново Гарсия. Скот Паркър. Дъв. Оуън. Не успя да задържи топката Майкъл Оуън. Сега Дирк Каут. Луис Гарсия. Алонсо. Хари Кюо. Топката е изчистена напред. Тук грешка на Тери. Сега пак Карагър чист. Дайер. Опита Оуън, тук не е блокиран. Риже. И там Баба Яро сега. Там Дъв. Дъв. Центрира Демиан Дъв. И топката е изчистена в Риже в тъч. Солано стреля
И това ще бъде Оков удар. Ето го отново изстроят на Солано и спасението на Рейна. Центрира Солано, там кара Гърчив. И отново Луис Гарсия. Блокиране, Кар. Майкъл Оуен, Рейна. Отново избива. Ето го изстрелят на Майкъл Оуен. Спасението на Рейна. Много центриране на Солано. Този път има удар с глава към вратата. Мисля, че беше на Майкъл Оуен, но той е неточен. 41 минута, 1-0 след гол на Майкъл Оуен в 11-та минута от дух. Много сега. Мартинс неуспешно. Гарсия, Каут, пак Гарсия. Неуместно бе това изчистване на тайка с Брамбъл, но ще изгивам, няма да има проблеми. Сега Ризи. Мор чисти напред, 1 минута продължение ще има. Солано ще стигне до тази топка. Мартинс те ги блокира и това ще бъде наш лъгов плей. Четвърти вече за Никасъл. Солано. Мартинс успява да стреля и това е 2-0. Обафеми Мартинс точно в края на това полувреме. Ето тук успя да владее Мартинс, стреля, избира и но не е достатъчно добре и 2-0. Точно на края на полувремето това може да е ударът по Ливърпул, който ще реши матча. Луис Гарсия, Хил, Ризи, неуспешно и това 2-0 след първата част, след голове на Оуен в 12-та от Дуспа. Ето го голът на Оуен и на Мартинс, но ето ви започвам с втората част, да видим. Ще направя една смяна сега. Ще вкарам Джеймс Милнер на мястото на Дайера, по-късно ще правя повече смени. Сега Каут, губи, Мартинс, към Дайер. Тук ще има фаул срещу Дайер и след този фаул излиза. А на негово място няма. Добър шанс тук дори за обстрел. Държат топката. Стреля, но Рейна сигурен спасява. Сега Тери, Синан. Грешка там, все пак ще Синан, губи, Милнар, Мартинс. Тук съборен е обафени Мартинс и това ще бъде аут. Мартинс към Майкъл Оуен. Страхотен шанс за Майкъл Оуен, но Рейна отново се намесва десно. Сега Милнер опита спас, но топката е изчистена. Сега Скот Паркър към Солано. Опитва Солано. Стреля даже, но Рейна спаси. Което обаче значи нов ъгъл. Той обаче ще бъде изпълнен от Деймон Дъв. Центриране. Топката е изчистена. Скот Паркър. И тук Дъв е в засада. След рикошет. След удар на Скот Паркър. 56-та минута, все още 2-0, а сега Солано към Обафеми Мартинс. Успешно пробива Обафеми Мартинс, колко неточен беше този удар на Мартинс и топката излиза в тъч. Кара да вика човек при себе си. Сега пас към Алонсо, десечен Солано. Удар на Солано и спасение на Рейна. Тук ще направя още една смена, даже Баба Яро иска пак забрави да се свързва и ще изкарам Скот Паркър и ще вкарам Емре. А за следващият матч вече ще имам защитници. Сега там точно Баба Яро играе и губи, но Милнар. Добре. Сега Баба Яро към Скот Паркър с пространство пред себе си.
И тук е фаулиран Скот Паркър и ето извършва се двойната смяна. Тук показаха тези на Баваеро и на Лике. Сега какво ще избере Солано. Центрира. И там Риза чисти. Каут. Луис Гарсия. Пас към Каут. Сега шанс за Дирк Каут. Хари Кюо. Пенант оставен сам, но той там е в засада. Пенант е в засада. И сега Лике към Солано. Спринт по крилото, центрира, но топката е изчистена. Сега Солано. Сега пък той центрира от другото крило, този път има удари, това е 3-0. Майкъл Оуън с петият си гол за сезона. Щастлив е, втори гол за него в този матч и тук може би нещата вече се решават. 3-0 в 73-та минута. Страхотен матч. Ливърпул изпуснаха своите възможности и сега може би нямат шанс. Оуън. Мартинс, всеки път и Ливърпул ще направя смяна. Мартинс, пас, Тери чист. Сега Дирк Каут. Луис Гарсия, там към Пенант. Блокирам Пенант за момент и Лике все пак успява да изчисти в теб. А Дирк Каут е човекът, който излиза. На негово място ще влезе Крейг Белами. В тази 79-та минута тук грешен пас, Паркър, Оуън и шанс за Мартинс. Видим опаса ми Мартинс. Там пресечен от Риза, Солано. Риза се справя добре. Но те за Нюкасъл. Сега Паркър. Да видим Солано. Стреля Солано от дистанция, но никакви проблеми там за Рейна. Тайка с Брамбъл чисти мощно. Този пас на Оуън е изчистен и това ще бъде нов теч за играчите на Нюкасъл. Топката е изчистена и сега Алонсо, Белами, Ризе. Тук Хари Кюо беше освободен, но Шейк Гиван с страхотна намеса спасява там. А Мартин се пита с глава, но не успя 2 минути продължение. Кюо, Стивън Джерард, много Хари Кюо. Губи от Солано, Емре, сега Мартинс. Последен шанс за Нюкасъл да вкарат може би още един гол. Майкъл Оуън и тук късмет за Ливърпул. Мор, а пак Солано сега. Центрира. Изчислена топката там. Милнар. Настава Оуън. И това ще бъде краят на матча. 3-0, страхотна победа за Нюкасъл и убедителна над Ливърпул. 10 е оценката за Майкъл Оуън, а пък 9 има за вратаря Шейк Гиван, който също се справи чудесно. Следващият матч е с Болтън, но това в следващият епизод.